Не мога да разбера къде седна да вечеря и си пусна малко мини игрички и веднага съм тагер. Обаче като играя с някого и не съм тагер. Интересно съвпадение. Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео на GTA 5 мини игрички. Днес се събрахме с моите приятели, за да направим някои много яки игри. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате за канала ми с камбанка, както и да праснете лайк бутона, ако все още не сте. А сега да започваме! Та кола е доста бързичка, така че ще има да ги докосвам едно хубаво. Оле-ле, добре. 4, 3, 2, 1. Започваме. Така, я да видим. Малко съм слаб обаче. Един червеничък тук. Айде загина червенички. Един синичък виждам. Оп. Добре. Един зелен тук бяга. Охо! Гледайте какво става тук. Мале. Синичък. Оня зеленичкия къде отиде? Тук ли е още? Няма го. Отишъл е някъде. Няма да ги поизплаша малко. Хи! Не можах да ги поизплаша. Газ. Опа, да ви... Как го миснах толкова гадно? Опа. Я е тук един червеничък. Так. Здрасти. Добре. Имаме шанс. Давай. Къде да отида сега? Опа, здравей, брат. Така. Опа! Още един. Добре. Къде са останалите хора? Добре. Двама остават. Найс. Само, че къде са, защото аз не ги виждам. Тук един синчък ми се мебна на екрана. Опа! Обърнах се. Професионален водач. Ние така го правим професионалните водачи. Я да видим тук дали някой не се крие случайно. Един човек остана. Мисля, че това е последния, ама той е убит този. Къде? Не го виждам. Къде си скрил? Не го виждам по някаква причина. Ой. Внимателно. Къде е последният човек? Някъде се е скрил. Изи, брат! Спечелихме! И аз съм на първо място с 7 убийства, представяте ли си? Защо не съм на първо място, дай ма така ми изписвам. Аре, бе, брат, от сега не почнаха да ме питат. Благо, не бежи се, бе. Ау! Бомбите са срещу мен. Няма да ги питам. Как го удари в човека? Кони ме! Помаш! Не ме бутай! Не, той направи рампа. Къде е човека с бомбата? Да. Вероятно ти ще се убиш отколкото... What? Някакъв ме предаде без да ме е пипал. Опа. Давай, това е до скил. Без да ме е пипал. Оле, благо. Там е избута. Бах ти бута. Не. Благо! Ще трябва да правиш така мръсно. Ми иди беше до мене, ако да направиш. Кво? Аз опиш някой? Оп, хора. И тук го спектитвах, бе. Просто гледам как Благо ще седне на място, получавам бобата и винага ли тръгва към мене. Някакви кемпят отдолу. Не! Взимай бомбата! Така. Много се ще му
убих, както миналите пъти. Майко... Хей, Благо! Не по мен! Не по мен! Слаб съм! Не мога да я предам. Буквално един рунд преди твоя. Я с така умрях. Само че никой не ме бутва. Аз така като се притесня и почвам да не действам както тя. Просто го бутай така. Паника така, паника. Точно. Чакай малко, аз ударих ли го изобщо? Да, ударих го, аз как го ударих. Да, ударих ми и пача. Но мой кън не то ударих. Не знам какво стана. Аз как го удари? Направо и изгритай го. Му каза get out of my път. На мой кън той просто изкочи от картата. Да, просто... Аз как го удари? Ай, бомба. Бомбара като моя. Айде, Благо е бомба. Яниц, как ти казваш играта? Яни? Иране, българи сме, айде. Как си кажи тук хайпа? Ами, не знам. Не. Марана, умряха първия рунд. А, да, ето да. Оле, Благо, ся. Добре. И аз те виждам. Мамка. Не, Яни, уе. Хайпър. Това вече не беше нарочно. Не, пъйте. Минах си цивилизовано, но не пипа. Ръсна! Не! Ама, не, някой те блъсна много тежко. Направиха ми рампа и си... Същото и мен ме застигна! Да, брат, мисля си ми е познато. Оре, Крис, айде бот! Айде, Крис! Чекай, бе, Благо ли побежи? Не. А, не. Благо е бомба! What? Не! Аре, Благо... Тук ще убивате... Не! Тук ще убивате и тримата. Давай! Давай, газ! Браво, е! Ева, ла! Ох, аз като знам късмета. Аз съм червен. Червен. И аз съм червен. А, не, аз съм сино, е! Всички сме червени. Ти има червен и един син. Поправим ся. Къде трябва да гледам хората са. Трябва да кажеш на къв цвят, трябва да стъпиш. Тонев, ти си диотонист, така че жълто. Трябва да стъпиш на бяло. А, той има стрелкички. И, Тонев, направено като засакати като тебе. Защо че ти е че? Аз съм в картофен цвят. И аз така си мисля. Как гриньо е? Ти си грин. Не ме блъскай. Това по-са хидро от нашите. Не! Камен ме бостаха. Това кръбута мой. Брат, стигава е, потеки да отнеси си това, се го кучих. Камен ме бостаха. Завъртяха ме. Синьо! Назад! Картоф! Ай, стигава е. Тънев, ти умираш първи. Ти умираш първи. Напротив! Умрях втори рунд. То същото! Напротив, не умрях първи, бутих един от нас и след това друг ми от моят отбор ме бутнаха. Два мои... Бутих един от нас ще... Уайт. Уайт ли? Ауей! Майя си искате чогани? Ауей, Яни! Опа! Яни, убили го. Това не беше пълно по този начин. Аз дори не видях, че си ти. Оре, средите бър от кола. Средите от небето си падам върху тебе, че ти казвам. Къде си върху? Бях видял едно прасе. А, ето го убих. Ти в форта ти играш, къде гледам. Пойди, сега не много. Добре. Имаш той, не имаш 200 хиляди гледания на едно клипче. Да, първото видео. То винаги първото видео са най-дневно. 6 хиляди и 900. Кое? Четвъртото ти е 200 хиляди. Е, да, е първото Майнкрафт искал да кажа, защото... Другите не са... Опа! Бластък мой! Без ти искам. Трябва ще дойде 21-во, бе.
О, аз колко кринж видеа махнах, защото тогава... Яни Уелдън, някой ми пише Яни Уелдън. Виждам... О, Петър е рестерната чушки. Апа, хвалитиви чушки. Не мога чета. Арандабас Уайт. Синьо! Синьо ще бъде първото. Уайт. Убиха ме. Мой ме уби. Мой ме уби. Благо не мога, брат. Оле, червен. Бъгнаха, бъгнаха, бъгнаха. Йес! Бъгнаха две платформи и не паднаха. Аха. О, аз съм с другите. Бях... Къде е Уайт? Ето Уайт. Оле, този звук. Е, да. Айде, всичко браха. Оле, по, брат. Червени, не умирайте. Мале, то умбра, бре. Кой ще да почна? Не, блъскай! Не! Харте! О, здрасти, Яни! Здрасти! Оле, ей, сега ще видиш ти! Оле, ужас! Ти за карама май не си чувал! Ама то не беше нарочно! Яни, той е слаб, спокойно, той е слаб! Да, той е слаб! Аре, поднимай! Шура, го путите! Яни, ти трябва да кериш този път. Къде Оринч? За малко. О, не, стига, бе. Моля ви, шини. Добре, значи е дед. Айде. Още един син остана. 4-1 ли, бе? Стига, бе. 4-1. Пак се направят мързото, трима се го бутат, един сте ви открият цветовете. Те не го хванаха на време. Yes, гледайте му го правят! Гледай ги мръщите! Yes! Това е много чиганско. Аз съм чифлик. Да, и аз. Аз съм с такъв мотор, съм го купил за 2 милиона и половина. Почти. Дропшот. 2 милиона и 30 хиляди. И го имам. Колко правим? Ма, не трябва да умираме. Веднага. Тука... Искам да намеря някой. Не, не бърко вас, така ли? Оле, нали уж дедлайн, ле? Нали уж дедлайн игра? А, не, бе. Аз викам... Кос, кама... Какъв има дедлайн? Ти си биш плута, бе. О! Остана, бе! Ха-ха, и си го изкъпи като мене. Те ще включах музика. Майко, благо... Ао, майко, то как се си да ме бусна? Да, някой има... Давай, брат, да. Това ме бусна като... Виждам, Яни! Давай, Яни! Яни си стоя от тебе. Брат, как... Виж го как джитка с това моторче. Я искам да гледам... Яни, давай, Яни. Яни. Чакай, концентриран съм. Виж как джитка леко полека. Имам приятели, които гледат YouTube Shorts вместо TikTok. Кое? Имам приятели, които гледат YouTube Shorts вместо TikTok. Да, това е много тъп. Не мога, нямаш накъде. Да, може да дадеш назад, ама... Да, назад. Последвам. Сега нас ти последвам. О, стой, изкараме, мамка. Жив съм! Не! Вече не! Не ме изкара. И как ще те иска, бе? Не знам. Трябва да се абонирам. На такова инстаграма ти. Ако хареса, ще се случи нещо хубаво в утрешния ти ден. Чакай. Оф, това е много старо видео. Да. Я ще си просто лайкове. Това е преди колко? 32-7 чава, не е толкова старо, бе. И в инстаграма си 7, 3. От старите. И
Twitch имаш ли? Не, Twitch не използвам. Ей, я не последвах те вече. Да. В Instagram, бе? Не, в YouTube. Платформи, аз... А, добре. Благодаря. Вече ти един водата го поизвестен. Чакай, чакай. Сега ще взема телефона, защото нямаше батерия да... Моята миска е на едно кръв. И ти се още жив ли, бе? Да, бе. Аз му гледам стрима в момента. Това вече късно. А, Влад, няма и на мак. Я не как се жива. Ами, я не... Уау! Спечелих! Не мога да повярвам, това не се е случвало до сега.